Не бе, това не е... Давай, това не е мръсно, бе. Здравейте, хора! Не, чакай. Suddenly piece yourself back together now. What's your vision? Здравейте, аз съм Александър Мачев. Денис Соколов. И отново снимаме клипове. И отново сме заедно! Мина толкова много време от последното. Игнорирайте това нещо отзад. Мачев! Да, тя се занимава с по-важни работи в момента. Имаме нутела. Лъжичка. Моля. Значи, всъщност искаме да кажем, че този клип... Мутни малко, само да кажем. Този клип няма абсолютно никаква тема, няма абсолютно нищо. Просто ни мързеше. Просто трябваше да снимаме, защото не сме снимали от супер давно и просто ни трябваше и ще си говориме просто. Да, ще си Ще си чилваме. изфукаме с някои неща. Просто ще е като дадем, чуби... защото... Не го отключва и така, но тема не се пра. Трябва да си по-нежен. О, шкот. Ел, брат. Чакай сега, хубаво да го оберем. О, не ли ти ще ядеш ли нутела? Много ясно. Много ясно. Когато казва на нотел Не, чакай сега, започваме, добре. О! С всяка лъжичка трябва да казваш нещо Един интересно. факт за мен е така. Не, нещо интересно просто. Аре с факти. Добре, с факти. Лъжица и факт. Добре. Значи. Мачев преди като се смее. Мачев се изпуска много лесно. Пълн фетиш към дръпнати очи, което е. Да. Доста Давай, вярно. аре я. Имам травми. Колкото на дялото на Мачев от Втората световна. От дядо Втората световна. Да, кажи. Денис, няма клип! Много хора ме питат дали пуша. Не! Не пуша, само за снимки. Ще фаним диабет. Да. Извинявай, Бобчо. Имам куче и котка и не съм зоофил. Трябваше да измисля нещо много вкусно. Факт за мен е... Не съм гей! Но, не, защо цялото? Факт за мен, също като него и аз не съм гей. Обичам сливи... Чакай, тъкно си мислех, бате, не казвай слива. Не казвай слива. Обичам смокини. Аз трябваше да кажа фън факт преди да лапна лъжицата. Не знам. Ало? Мама не си ял. Така, вярно е. Окей. Поздрави! Удобни. Благодаря! Ай. Чао, чао! Гориме! Амено! Некъде! Некъде! Гориме! Ела по-близко. Аз съм контролиран. Виса, психологията е, нали знаеш, ума е над болката. Тихо, тихо, бързо, спри го! Спри го бързо! Това ще е на клип. Не, бе! Стига толкова, Чакай, вкарам фокус, бързо запалка! стига толкова гориме. Че се изгорих. Гориме! Ето ти запалка. Гледаш ли са? Да. Чакай са. Знам и аз. Ние с Мачев сме и много добри в корото, така че ето нека просто ще преместим камера. Опа, ама така е срещу светлината, мисля, че. Какво ти трябва, това е Ама така, така. Подрум ода. Готов ли си? Ами, какво ви кажа? Така е, значи за спорта сме най-добрите. Все едно имам маки. Имам и позабите май. Ужасно е. Дай да ти направя. И на тебе. Чакай сега. Давай.
Хора, ако някой се е чул дали Мачев е гей, Да, така е. отговорът е много лесен. Значи той е гей за няколко човека. Отзад имам врата. Тоест Денис, отзад имам врата. Мачев, искаш ли така? В устата имам За шоколад. кой съм геяра? За Тайлър Окли, Браво. Леонардо Ди Каприо. Не е всеки Леонардо Ди Каприо. Не всеки начин като млад като е бил. Браво. Кой друг беше? Чакай, как се казваше, що да ти играше Джак Спароу? Не ли как се казваше, що да ти играше Джак Спароу? Как бе? Майко! Джони. Джони Деп, Джонката, много ясно Джони Още Деп. един, още И един. ония печата, дето го имаше на снимката с брадата огромната. Опа! От Тъмблър. Браво. Значи стават петима. Аз не го бях забрал. Много беше много. Сложно беше. Кой е Петя? То... Кой е четвъртия? Дето играе във филма Friends with Benefits, сещаш се? Къде се каже? То е Джастин Тимбърлейк. Тимбърлейк, брат, за него, значи петима. Ма за него и Тайлър Окли съм не. Истински ги. Обичаш ли Чакай да само се малко огледам. нещата? Майама ми стачки с шоколадче. Не! Ау! Лаш Денис! Ау! Ударих се. Саднах, спекох. Стига бе! Ама продължаваш да ми пишеш, нали? Стига ядат до темата, е! Хора! Спокойно, виждаш се. Спокойно, виждаш се. Виж кой е някакви гложи, нали? Добре, бе, хубаво. Значи, хора, беше много забавно. Ако ви е харесало, палците нагоре. Това ще скочи в някой втори канал, не е отгоре. Що? Така. Ами ти луки си. Сериозно. Споделяйте, харесвайте, се абонирайте. Чао!